Споменахме вече децата. Ако имате деца, е напълно възможно от време на време, уважаеми зрители, за секунди, часове, а дори и за повече, да си мислите за това колко било добре, би било добре да бъдете хоспитализирани в изолация, далече от всички, поне за няколко дни. Сигурни сме, че на много от вас ви идват в повече всички неща, които се случват вкъщи, но е важно да запазите самообладание, да дишате дълбоко, както мен, нали, на първия ми ден на водещ БНТ, и да помислите добре преди да реагирате на форс-мажорните ситуации. Това, как ще реагирате в определения момент, всъщност може да изиграе огромна роля в отношението на вашето дете към света, така че трябва да бъдете изключително предпазливи. Днес ние сме поканили тук Ния Лютакова от Фондация за нашите деца, която ще ни даде яснота как да се справим с кризата на това малко пространство, в което сме заключили. То може, разбира се, да е 120 квадрата, да ни отеснее. Та какви най-общо, здравейте и добре дошли, здравейте, мерки да вземем, за да не се избием, така да се каже, и да минава всичко спокойно, гладко, доколкото е възможно. Абсолютно. И без напрежение. Лекинко без напрежение, както казва един мой приятел. Търпението може би е първото нещо, със сигурност, да, както и адекватна оценка на ситуацията в момента. Да си дадем сметка, че ситуацията в момента е кризисна и тя сама по себе си покачва напрежението във всеки един. Казвате търпение, обаче ако някои родители ме напрегнат, защото са му викали примерно 3 деца на по 3, от 3 до 5 години цял ден на главата, има ли някакви дребни неща, които той може да приложи, за да се контролира, може би, дълбоко дишане, чисто психологически неща, които може да направи, знаете ли такива? Да, разбира се, може да направи следното, да си даде сметка първо, че ситуацията е доста стресова, както и при по-малките деца, които, нали, те така живо искат нашето внимание, дърпат ни, викат, скачат. Това поведение всъщност е провокирано от това, че по-малките деца, с които примерно ние работим, имат изключително много енергия, която те обикновено изразходват на площадката, в детската градина, чрез физическите игри. В момента те нямат възможност да изразходват тази енергия и всъщност това поведение, което така нас, възрастните, ни дразни, е техния начин те да урегулират тази телесна енергия по някакъв начин. И ако се сещаме за това, може би сме по-толерантни и можем да позволим един час от деня, в който да играем с тях. Как наистина, какво трябва да е отношението в такъв момент, защото знаете, децата, ако им пуснеш малко гювеч, те вече научават, че си много лесен за манипулиране и някак си нямаш авторитет пред тях. Какъв е начина хем да не им викаме, хем да имаме авторитет и да сме твърди, така да се каже, в преценката си, в решенията си? Две са основите за мен в такава ситуация. Едното е общуването, другото е поставянето на ясни граници и правила. В смисъл, когато говорим за едно малко дете, например на 3-4 години, му кажем, оправи си стаята. Ние имаме предвид да си оправи леглото, да си подреди дрехите в гардероба, да си сложи играчките в кош. Това обаче ние го казваме на базата на нашия опит. Едно дете на 3-4 години няма този опит и съответно може да си пребере само моливите. И, нали, в този момент ние сме много склонни да кажем, ти сега не можеш да не си оправяш стаята, ти си лошо дете. Всъщност, ние, поставяйки тези граници и правила, трябва да бъдем изключително конкретни в начина, по който ги поставяме и да ги комуникираме. Да, но може би това, което казахте, трябва да има позитивна обратна връзка. Примерно, ако детето не е направило нещо като хората, е направило друго нещо като хората, примерно да го подкрепим за това, което е свършило добре, може би това е по-добрия вариант, отколкото да го критикуваме. Да. Нали, да. Така? Вие одобрявате ли наказанията като и до каква степен, нали, защото едно време ни раздаваха шамари наляво и надясно в училище,